Сирийската армия превзе важен град в провинция Дераа, в близост до границата с Йордан. Град Босра Ал-Шам е от стратегическо значение в северо-западната част на провинция Дераа за започналата преди дни операция в региона. Поредица бунтовнически градове и села в Дераа преминаха под властта на сирийското правителство, след като линиите на съпротивата бяха разбити от сили на режима. Боевете в района принудиха 160 000 души да избягат и да се насочат към Йордания или границата с Израел. Много местни бунтовнически отряди договарят независимо от основното си командване споразумения за предаване на оръжието и изтегляне. Общият брой на цивилните жертви от началото на офанзивата на 19 юни е над 120. Цялостното връщане на Дераа ще има и символично значение, защото именно там започна войната в Сирия през 2011 година.